работа да ги гледаш. Говори, бай, брадър Трue. Интелигентче на къщата веднага да се явят в изповедалнята. Ходиш като разчепена кожа. Ау! Зависи малко краката. Баш вили бе мозъче! Абе, вие не можете връзките на обувките, че навършите, бе! Не е така това, май брадър! Не е така! Може да се вържем. Май съм ги они са се развързали. Чакай да си ги вържем. Аз си нося обувки с лепки. Млъкнем ти лепна, аз се ти залипайче насма. Що? Днес ще ви чествувам за интелигентност. Ох, Кой каза ко? За какво? За интелигентност, мапача! Да видя колко ви сече пипито! разбрах, че нещо ще сечеме. Не мога да разбера само какво е това. Млъкнете, бе! Дърва нещо да Че ще самоубия от тъпотията ви, бе! Сега, слушайте внимателно, няма да повтарям. Ще ви отпира първи въпрос. Имате една ябълка, една круша и един банан. Какво липсва в тази поредица? Диня липсва една диня, защото аз се апнах преди да влезем тук преди малко. Не, малело Вилиба. Липсва продавачката, където продавате. Верният отговор е, че ви липсва сиво вещество. Какво е това? Това май нещо се е побъркал нещо. Нещо май нема връзка, нема никой тук. Млъкни, бе, Айнщайн! Отпирвам втори въпрос. Я да видим. Ако събереш краката на две кокошки с краката на три жаби, кой ще се получи? Аз знам, ще стане много хубава чорбица. За децата много хубава чорбица А ще от стане. мозъкът ще направим пача. Аз знам какво ще стане. Нека да ви кажем. Значи, ако съберем краката на Светлана, интернет ще фалира. Съм била. До тук е идеално, много идеално. Трети въпрос. Кое Много добре, е най-бързо? Светлината, звука или мирисът? Най-бърз е попито на път за козета, като тича, кога съм купила боб аз. Любовче? Аз съм пас. Да, мерси изчерпателен отговор. Като ви гледам, най-бързото нещо в тази изповедалня е мисълта на любов. Ма вас, струче, вместо вяра, надежда и любов, е трябва да въкръстят мозък, акъл и математика. Понеже бай брадър е много добър, ви дава възможност да мислите заедно. Ама и двете ли? Ма не ми задай тъпи въпроси, ма. Аз слушай следващия. Ако всичко е червено, като косата на Ле Вили, каква ще е косата на любов? Кое е всичко? Ма кое е всичко? А кое е червено? Ама то за кое всичко говори? Всичко, ама дали се за другото, дето не е всичко, то кога не е всичко, ако само червеното? Трябва да се включва, иначе няма да е всичко. А, не може. А по-отделно как ще е тогава? Ало, генийче! Генийче! Отговаряйте, бе! Ами ако всичко е червено, тогава и косата на любов трябва да е червена, ме не го питаш. Грешка! Дяли, Любов е толкова стъпа, че винаги ще е руса. Прият последен въпрос. Ако обърнем надолу циферблата на един часовник, който показва 6:15, на къде ще му сочи стрелката за минутиче? Ама електронен ли е това? Ма казах, че има стрелки, ма. Сачма. Бе, бай, братър ми, много си прост. Той и електронните имат стрелки. Иначе как ще ти показват минутите? Май ти трябва нещо, ти да се прегледаш на този тест, а не на нас да ни тормозиш тук. Ние да говорим... Мирика и ума! Че питаш ли нещо още или аз да ти отперим един въпрос, дето ви кажеш ти? Питай, ма, дроп. Ако имаш една изповедалня и един бай брадър и двама са квартиранти, кажи ми какво че сготвим аз за вечерят, а попито пак да фарчи до кинепа. Много ми е. Много си смотан, бе! Май, нещо не си много уред, Майя. Тук няма никоя. Няма връзка с този номер или с всичките тези С номера. главния център из Тървана! Централата ти нещо не работи. Много глупав, ти си тапун! Ало, Вундеркинче! Вундеркинче, напуснете! Вундеркин се викаш на мама си! Напусти, бе! Напусти, бе! Напусни ти! Ай, сега да отеш и излезете! Айде, стига си викал, слез, да те видим как Аз се мога да излеза! Аз Ти можеш да излезва. излезеш! Казах, че не можем да излезем! Аз можем да излезем! Отеш и излез, бе! Нали Уска! искаме да сечеме нещо? Откъде там? Ето, излязах! Нали Аз искаме сега да видя тая! Излязах! На! Излез на майка си от садя! За мама така няма да говориш! Това беше! Това е, брат!